дискусия, посветена на един от значимите обществени дебати, които се разгоряха в последните месеци в българското публично пространство и изобщо на един от тези дебати, които със сигурност ще бъдат дебати на 21 век. Един от големите дебати на 21 век, така както се очертават. Затова така сме кръстили днешното ни събитие, дебати на 21 век. Какво знаем или по-скоро какво не знаем за генно модифицираните организми? С този въпрос, между другото, преди малко ме изненадах от Дарик Радио и се оказа, че аз самата не зная достатъчно, за да мога компетентно и адекватно да представя позиция в обществения ефир. Така че си позволих някои общо известни факти, но надявам се, че те няма да бъдат опровергани от присъстващите експерти след малко, които ще говорят по темата. Искаше ни се днешният дебат да не бъде тясно биологичен, биотехнологичен, екологичен, а да представи проблема в неговата сложност и комплексност. Затова сме го нарекли дебати на 21 век, генномодифицираните организми между технологията, политиката, етиката и закона. Знаете всички, предполагам, че сте го проследили, дебата в нашото публично пространство през последните месеци беше вероятно един от най-разгорещените, на които сме били свидетели в последно време и мобилизира голяма обществена енергия. Очудващото беше, че този път общественото пространство сякаш не беше поляризирано за или против, а много категорично застана зад позицията, че България не искаме генномодифицирани култури. Дали това се дължи на организми? Дали се дължи на осведоменост? Надали, по-скоро се дължи вероятно на един здравословен прагматизъм и скептицизъм, който е присъщ на българина, който има едни така дълбоки културни традиции, защото знаем колко до каква степен българин е горд със своята земеделска продукция, дали оправдано или не, не знам. Доколко е горд той с българския си домат, с него е невъобразимо прекрасен вкус. Знаете, че има и такъв разказ на големия български писател Алек Попов за българския домат. Това беше залога. Ще изчезна ли българския домат, ще може ли зараждащото се българско биологично замеделие да продължи да съществува и дали пък не трябва да помислим в националните ни приоритети да залегне именно развитието на това замеделие. Така че всъщност хубаво би било да погледнем въпроса от най-различни аспекти. Затова сме поканали днес хора от най-различни сфери, които успяха по една или друг, по един друг начин да повлияят за това в България в момента да имаме един изключително рестриктивен закон по отношение на отглеждането, разпространяването и търговията с генномодифицирани организми. Според някои закона не е достатъчно рестриктивен. Има хора, които държат на тезата, че трябва да има пълна забрана и да бъде наложена предпазна клауза, каквато съществува в европейското законодателство. Има държави в Европейския съюз, които са наложени. Но така ли е, че за момента като първа стъпка гражданското общество успя да наложи своята воля и своя глас с този много рестриктивен закон. За него вероятно ще говори след малко адвокат Свилен Овчаров от Зелени адвокати, който е един от хората, които до най-голяма степен успяха да наложат вижданията на тая част активно от гражданското общество за това, че България трябва да има гаранции за срещу вредното използване на генномодифицирани организми. Той ще се появи след малко, а междувременно искам да представя участниците в дебата, които са вече тук. Най-напред Асен Ненов, който е биотехнолог, който същевременно завършва в Нов български университет екология и опазване на околната среда и който е експерт към Асоциацията на потребителите в България. Той ще ни запознае с технологичните аспекти на проблема за генномодифицираните организми. До мен е доктор Петър Канев от Института за философски изследвания към Българска академия на науките, който ще погледне на проблема от неговата етическа, морална гледна точка, защото знам, че въпросът за генномодифицираните организми предлага голям брой, поставя голям брой значими въпроси от етическо естество, каквито предполагам, че доволно ще има и като формата на въпроси. Тук в залата виждам и Златина Станкова, има удоволствието да ви я представя. Това е един от най-активните хора от електронния форум на БГ Мама и комитета на майките и родителите, които бяха просто един от най-активните групи от граждани, които способстваха за това да имаме един закон, който хем да бъде съобразен с европейското законодателство, хем така сме да твърда да бъде в авангарда на европейското законодателство по отношение на спазване на екологичния принцип на превенцията или на предпазливостта, както известен на моите студенти. Също така имам удоволствието, разбира се, да приветствам доцент Антони Тодоров,
вече доктор на науките, политолог, известен български политолог, който ще участва в дебата като дискутант. Не на последно място да спомена, бихте ли хори? Че в залата, освен любими мои студенти, има и представители на други департаменти. Значи всъщност събитието днес го организираме съвместно с департамент по право, департамент политически науки, който споменах, департамент икономика и бизнес администрация, откъдето нашия гост и участник дебата имаме, т.е. се радвам да приветствам колежката Ваня Хаджиева и Ирена Тодорова, която също е от департамент политически науки, млад докторант и директор на програма, радвам се да видя за нас. Така че, един представител на Софийско гражданско сдружение Студеница, Гергана Костурко Близа. Последния съорганизатор на събитието е Софийско гражданско сдружение Студеница, на което съм щастливия председател. Тук се явявам, нали, в ролята си хем на преподавател, хем на председател на това сдружение. Така най-напред ще дам думата на Асен Ненов, който ще очертая технологичните аспекти като един специалист на проблема. Предлагам дебата ни да протече по следната форма, тъй като съм убеден, че всяка една тема ще има много въпроси. След експозето на Асен Ненов ви предлагам 5 минути за въпроси от ваша страна, 5 минути за отговори. След това ще минем към следващи изказващи и вече накрая ще обобщим. Доцент Тодоров, той има свободата да се включи където, нали, на мен за добре, за коментар. И така. Заповядайте.